Лореал. Само сега Мат Мажик е на магична препоръчителна цена 13,99. Защото като засегна. Ние вярваме, че здравето е важно за всеки, но за Детол то е лична мисия. Мисия да информира посредством мобилни програми и партньорство с Българската антибактериалните продукти на Детол. Вие също допринасяте за нашата мисия за здраве. Детол. Мисия за здраве. Препоръчено от Европейската асоциация по педиатрия. Те изглеждат като нормалните пилета. Те тежат колкото нормалните пилета. Но вътре са просто вода. Само се опитайте да ги сготвите и ще продължите. Спирайте и радост. Вие получавате спортно пилешко месо. Радост.